Шумен ще остане без водоподаване за едно денонощие от сутринта на 31 юли до сутринта на 1 август, съобщават от ВиК. Причината е първият етап към въвеждането в експлоатация на новоположения довеждащ водопровод. Утре ще се направи превключване на част от напорния водопровод от помпена станция до напорен водоем, като ще се направят две точки на превключване, едната на пречиствателната станция, другата на напорния водоем 13 000. Преди това водоемите към град Шумен, квартал Макак, село Панайот Волов, село Белокопитово, град Велики Преслав и квартал Кирково ще ли да бъдат напълнени до максимален обем. Абонатите на водното дружество ще имат вода до около 10 часа сутринта в сряда. Паралелно с включването на новата тръба ще се извършат и три ремонта на старата. А иначе включването на новите връзки не било сложно и не би трябвало да отнеме повече от денонощие. Като цяло се целим да можем кратки срокове да се изпълнят тези връзки. Но не можем да кажем конкретно. Вече според осложнения, ако има, вече може по-дълго време да се наложи. Новият довеждащ водопровод по план ще започне да функционира от края на месец август. Включването му ще стане на няколко етапа, като последен ще бъде този на язовир Тича. Там се уточнява сега технологията на присъединяване. Все още не може да кажем за какво време ще бъде. Така че през месец август абонатите на ВиК Шумен на няколко пъти ще остават без вода, докато приключи целият процес по стартирането на новия довеждащ водопровод. Стария ще се отремонтира и поддържа като алтернативен вариант за водоснабдяване.